Знаете ли какво открих? Открих, че животът е пълен с изненади. Всъщност, моето ходене с Бог е пълно с изненади. Правих си планове, записвах си целите и мечтите и очаквах всичко да върви както трябва. Очаквах нещата да вървят по моя начин. Но знаете ли какво? Ние можем да правим планове. Можем да записваме целите си. Обаче ето какво Библията казва. Притчи, 19 глава, 21 стих. Има много помисли в сърцето на човека, но намерението Господно, то ще устои. И преди да продължа напред с темата, искам да ви кажа. Ако все още не сте се абонирали за нашия YouTube канал, направете го сега. По този начин помагате каналът да се развива и ще получавате известие за всяко ново качено видео. А сега, нека да продължа напред с темата. Вижте, Божията цел за нашия живот е това, което ще надделее. Божият план за нашия живот е това, което ще надделее. Сега, не е лесно за нас понякога да приемем, че Божият план за нас изисква да му се доверим. Божият план изисква от нас да ходим на сляпо, така да се каже, и същевременно да ходим с очите на вярата. Йона избяга от Божият план и той се озова в корема на риба. Ной последва Божият план и беше спасен. Жената на Лот се отклони от Божият план и тя беше превърната в стълб от сол. Йосиф се довери на Бог и неговият план и той стана владетел на Египет. Самсон реши да не следва Божиите инструкции и той загуби свръхестествената си сила. Исус Навин се придържаше към Божият план и стените на Ерихон се сринаха. Усещате ли на къде отивам с това? Божият план винаги ще работи за добро, но когато се отклоните от Неговия план, когато отхвърлите Неговия план, то тогава се оставяте отворени. Оставяте се отворени за атаките на врага. Оставяте се отворени за Божия съд. Да се довериш на Божия план не винаги е лесно да се направи, но е необходимо. То е от съществено значение за всички нас като вярващи. Библията казва в Притчи, 3 глава, 5 стих. Уповавай на Господа от все сърце и не се облягай на своя разум. И на тази тема, на доверието, когато помислите за това, ние като хора сме обучени да се доверяваме на сетивата ни. Ние сме научени да се доверяваме на науката. Ние сме научени да се доверяваме на неща, които идват от надеждни източници, където фактите могат да бъдат проверени. Но доверието в Бог изисква от нас да се противопоставим на всичко, на което сме научени да правим. Доверието в Господа изисква да пренебрегнете това, което можете да видите или разберете. Доверието в Него означава, че приемате съвета на лекаря, но отказвате да приемате, че той има последната дума. Дори бих стигнал толкова далеч, че да кажа, че да се довериш на Бог означава да пренебрегнеш какво казва водещият на новините. Това е да се довериш на Бога с цялото си сърце, ум и душа. Така че ето какво ви насърчавам да направите. Не се доверявайте на вашите способности. Не се доверявайте на парите. Не разчитайте на собствените си сили, а по-скоро се доверете на Исус.
Дали някога сте се замисляли защо е толкова важно да чакаме Бога? Защо не можем да вземем нещата в собствените си ръце чрез вяра? Защо не можем да накараме нещата да се случат и да декларираме името на Исус? Като млад християнин, това бяха някои от въпросите, които си задавах. Честно казано, се чувствах така, сякаш понякога отнемаше твърде много време Бог да отговори на молитвите ми. Можех да постигна това. Имах възможност да си купя това досега, можех да отида там досега, но Бог ме караше да чакам. Това бяха въпросите и разсъжденията ми като млад християнин. Но знаете ли какво? Ето какво научих. Причината, поради която трябва да чакаме Бог, причината, поради която трябва да чакаме Божието време, е защото чакането символизира липса на контрол. То символизира смирение и подчинение. И за някой от нас чакането е точно това, което ни учи на смирение и послушание. Когато се наложи да отидете на преглед при лекаря, не влизате веднага в кабинета, колкото и да ви се иска. И какво правите? Чакате. Чакате, защото нямате власт или контрол там. Ако се озовете в задръстване, колкото и да натискате клаксона и да казвате на всички да се движат, няма да стане. Трябва да чакате. Нямате контрол. Ако отидете на кино, за да гледате най-новия филм, вероятно ще има опашка от хора и неизбежно ще трябва да чакате. Във всички тези ситуации осъзнавате, че нямате контрол. Осъзнавате, че трябва да се смирите и да чакате, докато дойде вашият ред. И вярвам, че това е същият случай с нас. Като християни, Бог ни кара да чакаме, защото Той е в контрол. И Неговият контрол се простира отвъд този на човека. Той знае, че ако получите отговор твърде рано, с начина, по който сте нетърпеливи или нуждата от контрол, която имате, Той знае, че отговорът на вашите молитви няма да ви хареса много. Но по-скоро ще ви накара да чакате, за да ви очисти от всички тези разрушителни черти и по този начин ще ви направи по-добри християни, по-добри слуги на тялото Христово. Вижте, чакането на Бог не е просто да чакате да получите това, за което сте се молили. Не. В повечето случаи, чакането на Бог е свързано с това да ви научи на нещо. Също така, чакането на Бог развива търпение във вас или детска вяра във вас. Понякога Бог ви кара да чакате, докато собствената ви воля не се пречупи и да станете достатъчно послушни, за да кажете: не моята воля, Боже, но Твоята нека бъде. Приятели, има много, много причини, поради които Бог ни кара да чакаме. Обаче има и много, много ползи за вярното чакане на Бог. Псалми 27, стихове 13 и 14 казва: ако не бях повярвал, че ще видя благостите Господни в земята на живите, бих премалял. Чакай Господа, дерзай, и нека се укрепи сърцето ти. Да, чакай Господа. Една от причините, поради които обичам Бог толкова много, е, че Неговите пътища не са като нашите пътища. Това, което Бог прави,
Начинът, по който Бог работи, е извън нашето разбиране и схващане. Начинът, по който Бог избира да отговори на молитвите ви, не винаги ще е това, което очаквате. Понякога Бог отговаря на молитвите ви, като ви отнема нещо. И това може да ви нарани. Но в дългосрочен план ще започнете да осъзнавате, че това болезнено преживяване беше прикрито благословение, така да се каже. Може би има хора, които напускат живота ви. Може би ще започнете да губите приятели, на които държите. Но по-късно ще осъзнаете, че те са ви вредяли повече, отколкото да са ви помагали. И по този начин Бог отговаря на молитвата ви, като премахва хората, които ви разсейват и дърпат назад от целта. Може би губите връзка, но по този начин ще загубите и безпокойството, което идва с нея. Ще започнете да се чувствате по-свободни и по-щастливи, както някога сте се молили за това. Може би губите възможност, която много сте искали, но по-късно разбирате, че Бог ви е подготвил за нещо по-голямо. Във всички тези ситуации може и да не виждате позитивните последици в началото, но един ден, когато погледнете назад, ще започнете да виждате как Бог всъщност е бил милостив, като е премахнал този човек, като е премахнал тази връзка или тази възможност от живота ви.